И така, предлагат държавата да осигури евтини жилища за младите. Това е една от мерките за решаване на демографския проблем, посочена от Европейската комисия. По темата изключително активен е очевидно бизнеса. Директор програми и проекти към Асоциацията на индустриалния капитал в България Росица Стелянова е тук при мен. Тя е бивш министър на труда и социалната политика. Заместник, прощавайте. Заместник министър, бивш. За какво става въпрос? Правим оговорката, понеже имахме възможност да разменим няколко думи, че това нещо те първо ще се обсъжда, не е ясен точно механизма, но пък се поставят едни въпроси и тук можем да погледнем към другите държави. Но първо, разяснете ни, как държавата да предложи да осигури тези евтини жилища, къде евентуално, в големите градове ли, ако е в Елхово, както каза господин Киряков от предишния ни разговор, да ви кажа, не знам доколко би било ефективно това и дали млад човек ще отиде там да живее, макар и в евтино жилище. Така, на... Добре дошли! Добре дошли на вас и на вашите зрители. Да кажа първо, че да, вие сте абсолютно права. Това в момента е една част от един пакет от 4 мерки, които са насочени към родители, към младежи, към възрастни. И към привличане на работна сила от трети страни. И това е, може би, така една от мерките, които предизвиква най-голям интерес и предстои в момента и в Националния съвет по демографски въпроси да бъде по-подробно обсъден. Това, което е самата мярка, е да се осигурят достъпни жилища на млади хора, като по никакъв начин това не означава, че те трябва да са в отдалечени региони. Напротив, практиките показват, че тези жилища би трябвало да са в по-големите градове, там където младите хора могат да намерят работа. Разбира се, това по никакъв начин не изключва и по-отдалечените региони, тъй като един от проблемите, който и Асоциация на индустриалния капитал винаги е посочвало, е обезлюдяването на по-малките райони и пълната вече започва все по-голяма да става разликата между селските общини и тези, които са по-големите областни градове, и работната сила идва повече насам, което обезлюдявайки пък тези населени места, в един момент и там няма да има кой да работи. Тоест да обобщим, къде за вас е ключовата мярка? Ключовата мярка, тя може да бъде, можем да дам 4. И може ли паралелно държавата, извинявайте, че ви претъсвам, да осигури, за да стане разбираемо за зрителите, да осигури едновременно евтини жилища, едновременно и работна, тоест работа, позиции работни на хората? Тя, държавата, бизнеса осигурява работни позиции. Държавата може да подпомогне чрез някои мерки. Добре, да стане по-ясно на нашите зрители. В момента в България има няколко мерки, които са за подпомагане на млади хора в тази насока, но те не са добре разгърнати. Една такава мярка се субсидира от Агенция по заетостта при преместване от едно населено място в друго населено място на семейство. Му се предоставят средства около 300-400 лева месечно. За продължение на колко време, извинявайте? На една година, на 12 година. Месеца за заплащане на интернет, на такси, за детска градина, за наем на жилището. 300-400 лева? Колкото да. Така, и около 600 лева да си пренесе по къщината. Мярката обаче, която за да може да привлечем младите хора и те наистина да намерят устойчива заетост, следва да бъде в няколко насоки. Едната е това, което считам, че е изключително подходящо, е да има таван на наемите за младежи, както и на кредитирането. Би трябвало това да се регулира от държавата, така че повече млади хора да могат да имат достъп до финанси, с които да си закупят жилище или да заплащат съответно наем при преференциални условия. Тъй като в момента те са поставени в пазарни условия, както са всички останали. Другото, което може да бъде направено, е общински или държавни жилища. Това са така наречените социални жилища, които и в момента ги има и се предоставят при определени условия. Една квота от тях да бъде заделена за млади хора и те по същия начин, там има минимален наем или има определен гратисен период, това да бъде направено, докато примерно в рамките на 2-3 години, не повече, защото в крайна сметка не трябва и пък и да прекаляваме, да субсидираме някой доживотно, така да се каже. Също така безплатни консултации по отношение на управление на финанси, за да можете това младо семейство, тъй като това са също услуги, които са скъпи, да прецени как най-добре да инвестира и да управлява средствата, които получава. Има няколко добри практики, може би според мен най-близки до нас или поне на мен най-така, считам, че е по-приложима в България, тази, която е в Гърция, за период от 3 години,
се предоставят средства на младите хора, които да си поемат наем в такъв тип жилища, като същевременно те биват освобождавани от някои данъци и някои услуги ги ползват при намалени такси. Говорим за различни държавни услуги, например за ползване на държавна детска градина или пък им се покрива за част от частна детска градина. Някъде, в някои държави, например като Чехия, се предоставя на неправителствени организации или на кооперации управлението отново на изоставени, примерно, жилища или реновирани, които да бъдат предоставени отново при нисък наем на млади хора. И една интересна мярка има в Италия. Имущество, което е конфискувано от незаконосъобразна дейност, основно говорим за жилищни сгради, се ремонтира и се прави на малки апартаментчета, тип студентски общежития и се предоставя също срещу символичен наем на младите хора. Добре, а на финала ви връщам отново на това, което анонсирах в началото. Как би изглеждала тази мярка в България? Къде вие виждате като експерт на работещия механизъм? Те първа ще се обсъжда, хубаво е да чуем вашата гледна точка. А дори сте били и в кухнята, както се казва, в Министерството на труда и социалната политика. Най-добрият вариант е на първо място, както казах, да се отдели една квота от така наречените социални жилища за млади хора. Разбира се, когато те отговарят на определени условия. Би могло също така, това си го мислих тук тези дни, когато се строят нови жилищни сгради, всички сме наясно, това се коментира в момента и в кампаниите, с презастрояването на големите градове, винаги би могло тези инвеститори да се помолят да отделят по един-два малки апартамента или такива да се правят за млади семейства, които да ги получават на по-ниска цена. Разбира се, при много ясни условия, тъй като знаем, че в България се изкривява картината. И следващото е наистина да се сложи таван на наемите и на кредитите за млади семейства, също при определени условия, за определен период. Това смятате ли, че ще се намерят партньори на държавата в лицето на строителни предприемачи, на наемодатели? Аз считам, че големите фирми, а при нас има и доста чужди инвеститори, както и български фирми, които изпълняват много социални мерки. Бизнесът се опитва да задържи младите хора. АИКБ е една от организациите, която работи изключително много. И аз съм сигурна, че ако има такава възможност, това, разбира се, може да стане и с, примерно, някаква малка данъчна отстъпка за тези фирми, които го правят. Може да се измисли подходящата мярка, при която да бъдат стимулирани и двете страни, да направят определени отстъпки, за да може да задържи младите хора в България. Те първо ще наблюдаваме общественото обсъждане по тези идеи. Спращам ви на живо от студиото, госпожо Стелянова. Беше удоволствие за мен. Също. И до скоро. В още по-голяма конкретика ще ви очаквам следващия път. Надявам се, като ги обсъдим, да ме поканите пак. Хайде, Симеон Матев.